Clean Skin Папилом. Лесно, безопасно и безболезнено отстраняване на папиломи. Отстранете опаковката. Почистете зоната с топла вода и чиста кърпа. И я избършете. Извадете апликатора и го поставете, като изравните двата края с двете стрелки от пластира. Натиснете бялото бутало плътно надолу, за да се промуши апликатора през центъра на изделието. Поставете апликатора така, че да обхване плътно папилома от двете страни. Не докосвайте бялата част на апликатора. Натиснете лилавата част на апликатора надолу, придържайки го с палеца и показалеца си. Натискате, задържате и изчакайте 5 секунди. Изделието автоматично се фиксира върху папилома. Отстранете апликатора. Отстранете пластирното фолио, като издърпате края му. Преганете пластира и го притеснете плътно към папилома, докато се уверите, че е залепен добре за кожата. И го оставете за 6 дни. През това време можете да вземате душ, но не мокрете мястото и не плувайте. Избягвайте продукти, които могат да причинят преждевременно разлепване на пластира. Внимателно отстранете пластира. Лесно и безболезнено самолечение на папиломи в 3 стъпки. Clean Skin Папилом. Ефективно, безопасно и безболезнено отстраняване на папиломи.